Студио 3, следования блок на канал 3 продължава. И е завзето. 16 май. Да, и тук е завзето. Йоланта Попова, нашият продуцент публицистика и Ваня Желязкова, продуцент новини, не могат да се сдържат, да опитат тортата, която купихме на Дани. Преди това искам обаче да отвориш подарък. Купихте я, аз мислих, че си я правила ръчно. Ти... Леле, извиняваме ли да се тръпиш? Цяла нощ я месе, Дани. Не се извиняваме. Съжаляваме, че сме лакоми. Да. Искаме просто да опитаме частица от това, което подарихме на Дани и искаме да сме първи. Всъщност това са хората, които дърпат конците и които... Е, тук ставам, ще помоля операторите да покажат тия слушалки. Нон-стоп ни предизвикват шум в ушите. Цялата мъка. Добре, обещах ви първо отвори на вас. Отвори ни подаръка първо. А, добре, първо подарък. Чакай. Добре. Цял ден тук седи. Какво ли има вътре, Дани? Не знам, ти ще ми кажеш. Знаеш ли? Тайна. Естествено. Всички знаем. Верно, знаете ли? Искаме да видим как ще реагираш. Всяко гръбно. Обичаш ли изненада? Спокойно, не е много опасно. Как се чувстваш? Обичаш ли изненада? В момента всички колеги стоят с затен да видят какво обичам има. Контролираните вътре изненади, а днес губих всякакъв контрол. Той е под наш контрол, Дани. Мога ли да го показвам? Разбира се, че можеш да показваш. Въди, въди. Чакай. Действай. Не, тук нещата изглеждат много стряскащи. Изглеждат прекрасни. Сега да видим дали ще ти хареса. Да обясняваш на хората, които ни гледат какво има в бурканчето. Не, вие обяснявайте. Тук каишки. Има часовници и каишки. Малко е трудно. Има ли някаква символика? Вие трябва да... Не може време да тече. Да, и когато ти казвам в ушите финал, е хубаво да знаеш, че времето тече. Времето е скъпо. Дължиш ни около 15 стотинки за него. Тъй като верно, че трябва да ви дам. Знаеш, че при оръжие и часовник трябва да си го откупиш. Това от всички колеги с много любов. Часовник е лятна серия, т.е. има различни цветни каишки. Ако искаш нещо по-цветно, готови сме да реагираме. Жълти, зелени, червени, всякакви. Ма жестоки сте, просто наистина сте... Не вносиш се, давай да довършим. Да, че не те издържат цял ден. Айде и тортата и да се довършим съвсем. Махаме, да. Тук сватбен марш си представам. Не знам сватбен марш дали те влече, ама ако искаш. Не. Това не е, Дани. Добре, не ми си. Отрязахме, не виждаме. Може би трябваше обратно да обърнем. Чакай, казва Валерия, да обърнем да се види, че е телевизор. Честит рожден ден отрязахме, така че Дани остана непокътнат. Айде да пеем, де. Абе, моля ти си. Добре, колегите са готови, моля могат да пуснат нашата следваща изненада. Последна за Дани за днес. Колеги, имаме един поздрав за Дани, ако можете да реагирате, докато ние опитваме тортата. Обещал съм първо на Ваня да дам парче. Не, първо ти за теб. Ама нямам, че ние да знаеш. Ваня не може да е толкова специална. Добре, айде за партньорката ти в ефира. Дани, пак последния ни поздрав към теб. Искаш ли да се чуем? Мерси. Мерси, Лондър. Това е добре, отделно. Така ли не се чува? Така е. Напрягате ли си слуха да чуете? Да. Не се напрягаме да чуем теб. Обикновенно. Така ще ми бъде по-лесно. Добре, защо така не ми се получава реално? Благодаря ти. Имаме 40 секунди да дам на Йоли. Бързо, че ние сме гладни за сладко. А в движение мога ли да казвам, че в понеделник... Може да казвам, че нямаме вилици. Да, в понеделник пак ще бъдем тук. Габи, ела при нас. Габи, заповядай. Габи, чака за новините, но мисля, че и тя е заслужила поне едно парче торта. Благодаря. И тя я гледа цял ден студиото. Дани няма вилица, нали така? Никой няма вилица, но... Айде, колеги, да видим. Айде, Дани. Ето, вижте как се прави. Не го снима. Добре, окей. Понеделник пак сме на линия. Не ни пропускайте, обещаваме да сме малко по-сериозни в понеделник, но с все още интересни теми. Събития, факти, гости. Точно не ни пропускайте. Ще бъдем тук със сигурност. Хубав уикенд ви желаем. Yeah.